Отбрана на усилен механизиран батальон в първия ешелон на многонационална механизирана бригада е темата на тактическото учение от Ветен удар 23. В продължение на 3 дни 430 военнослужащи с 140 единици бойна и спомагателна техника от състава на 38-ми механизиран батальон от 2-та Тунджанска механизирана бригада в Стара Загора, 1-та танкова рота от 2-ри танков батальон на Центъра за подготовка на специалисти в Сливен, както и взвод от бригада Пинероло от сухопътните войски на Италианската република, изпълняват задачи, свързани с заемане, инженерно оборудване и маскировка на район за отбрана, водене на отбранителни и задържащи бойни действия за отразяване атака на противника. Батальонът е получил задача да заеме батальонен район за отбрана, като здраво удържа този район. В случай на вклиняване на противника, с лява фланговата рота заеме запасна позиция и с втория ешелонната рота батальона участва в провеждане на контратака за възстановяване целостта на отбраната. Една от целите на учението е да се научат командирите и щабовете да планират отбранителни бойни действия, да управляват подчинени формирования в изпълнение на задачи в отбрана, както и да се повиши тяхната полева физическа и психическа натренираност. Най-голямото предизвикателство в това учение е взаимодействието между всички роти, взаимодействие между танкисти, пехотинци. Това може би е едно от най-трудните предизвикателства в учението. След дълги тренировки започна да се случва. Взаимодействието се случи заради добрата организация от командира на батальона. Както винаги съм казвал, военнослужащите се учат най-добре на полето. Полигоните са техните класни стаи, където най-добре могат да се синхронизират действията между различните формирования, така че да изпълняват задачите съвместно. Основната цел на учението Ответен удар е да се провери сглобеността и способността на батальона за планиране и провеждане на отбранителни бойни действия в състава на многонационална механизирана бригада.